Здравейте! Аз съм Деси Ламбина, основател на Kids Care. Бяхме поканени днес на партито на Илона Ангелова в детска градина Happy Days в Сатън. Благодарение на такива възможности имаме шанса да промотираме Kids Care и все повече хора научават за нашата кауза, която е именно да извеждаме децата от домовете и от семейства с висок риск и да ги настаняваме в семейства в безопасна семейна среда, където биват обгрижвани от техните приемни родители и тяхното развитие е многократно по-добро и имат вече шанс за едно нормално съществуване и един хубав прогрес и шансове в живота. Бих искала да ви поканя на нашото парти на 28 юни, което ще бъде в Black Heath Park, точно зад Гренич, където ще пускаме хвърчила, ще има състезания, разбира се, за деца и възрастни, така че всички се подготвяйте, тренирайте, за да не изгубите в състезанията. Ще има също и състезание за най-добър десерт, било то сладък или солен, така че направете нещо домашно и елате да презентирате вашия десерт. Искам също да ви разкажа и за последното мероприятие, на където бяхме поканени в Energy Risk Awards, което беше за всички корпорации, които търгуват на енергийните пазари. Там промотирахме Kids Care и събрахме 3325 паунда, което е феноменална цифра, най-голямата, която сме събирали до сега. И това със сигурност ще помогне на много деца да намерят своите приемни родители. Заповядайте на нашата партия на 28 и ни подкрепайте с начини, по които вие намерите за добре, било то финансови, материални или услуги, или дори ваучери за някакви ваши бизнеси, ресторанти, каквото намерите за добре. Можете с всякакви средства да ни помогнете. Очакваме да се свържете с нас на kidscarecharity.co.uk. Благодаря ви. Чао!